Здравейте! На днешния 20 ноември през 1945 г. започва най-мащабната съдебна акция срещу държавници, замесени в насилието срещу евреите по време на нацистския режим в Германия. Точно на днешния ден, преди 79 години, започва и най-известният от всички процеси, останал в историята като процесът срещу основните военни престъпници пред Международния военен трибунал. Резултатът от него е осъждането на 24 от най-известните лидери в хитлеристка Германия. Въпреки че следите на самия Хитлер се изгубват перманентно в последните дни от Втората световна война, а най-близките от обкръжението му като Хайнрих Химлер и Йозеф Гьобелс се самоубиват, повечето от най-активните ръководители на режима доживяват деня, в който чуват присъди срещу себе си. Разбира се, Нюрнбергските процеси стъпват върху сериозно количество доказателства от над 3000 документа и 200 свидетелства. Въпреки това, няколко десетилетия по-късно легитимността на процеса е компрометирана. Малко след падането на Берлинската стена се появява доказателство, че в много от случаите не са виновни военните престъпници от нацистска Германия, а до голяма степен престъпленията и мъченията срещу големи групи хора са били диктувани от генерали на съюзната СССР, което в следващите години се превръща в тенденция. И до края на студената война Западна Европа не спира с наказанията срещу престъпленията на нацизма и фашизма, а комунистическите репресии дори не получават обвинения от международните трибунали. Аз съм Александър Христов от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави, ходете на театър и се интересувайте от история.